Здравейте, приятели! Днес ще говорим за закона на привличането. Законът на привличането е всичко, което става в вашия ум, вие го привличате към себе си. Най-лесният начин на закона на привличането е да гледаме на себе си като на магнит и да знаем, че магнитът ще бъде привлечен към него. Трябва да мислим за нещата, които искаме, да си разясним какво желаем и привличаме това, за което мислим най-много. Ако го виждаш в главата си, ще го усетиш в ръцете си. Този принцип може да се обясни в 3 прости думи, а те са: мислите, стават неща. Повечето хора не разбират, че мисълта има честота. Ако мислите за нещо непрекъснато, че имате тази нова кола, парите, които ви трябват, компанията, от която имате нужда, работата, любовта. Ако си представите всичко това, вие излъчвате тази честота постоянно, непрекъснато и последователно. Представете си ухолен живот и вие ще го привлечете. Това винаги действа. Но проблемът е там, че повечето хора си мислят за това, което не искат, и се чудят защо точно това им се случва. Запомнете, законът отвръща на мислите ви. Така, когато гледате към нещо, което желаете и му казвате да, вие задействате мисъл и законът на привличането отвръща на тази мисъл и ви носи нещата, от които имате нужда. Но когато се вглеждате в нещо, което не искате и му казвате не, вие всъщност не го отблъсквате, а вместо това вие активирате точно тази мисъл за нещо, което не искате, и законът на привличането ви предоставя и него. Законът на привличането винаги работи, независимо дали го разбирате или не. Непрекъснато се сътворява всеки път, когато някой има мисъл, продължителна и постоянна, той е в процес на творение. Нещо ще се появи от тези мисли. Ще ви се даде това, за което говорите или се фокусирате. И така, ако се оплаквате колко сте зле, създавате повече от лошото. Когато сме гневно настроени, привличаме хора с отрицателно въздействие. Вашите мисли пораждат вашите чувства. Това, за което си мислим, трябва да е в хармония с това, което искаме. Вие сте магнит, привличаш мисли, хора, действия, събития, начин на живот. Квантовата физика, запомнете, че вие постигате всичко. Гласи, че вие постигате всичко с мислите си. Ако ставате с левия крак, целият ви ден минава наопаки. Затова старайте се винаги да ставате с десния крак. Това, върху което фокусирате мислите и чувствата, е това, което всъщност привличате в живота си. Когато сте потиснати, пуснете си хубава музика, започнете да пеете или си наникайте. Това ще промени лошото ви чувство. Помислете си за нещо красиво, като за примерно едно усмихнато бебе, и ще видите как това ще измени веднага лошите ви чувства. Тези, които гледат отстрани, ще бъдат удивени от това, което се случва с вас. Духът винаги казва: желанието ти е закон за мен. Първо трябва да поискаш. Може дори да не го кажеш, защото Вселената реагира на вашата мисъл. Какво всъщност искаш? Седнете и го напишете на лист хартия. Можете да го напишете в сегашно време. Толкова съм щастлив, така. И втора стъпка отговорът. Отговорът на това, което искате. И това не е ваша работа, защото Вселената ще изпълни това вместо вас. Ако направите проучване, ще разберете, че всеки, който е постигнал нещо, не е знаел как да го направи. Те само са знаели, че ще го направят. Не ви